103 първокласници прекрачиха прага на средно общообразователно училище Васил Левски. Празничната програма започна с изнасяне на училищното знаме и водосвет. Събитието продължи с изпълнение на песни и стихове. Игра. Пак школото ни събра. Свърши като филм доброто лято. Ненадейно тръгнах си от тук. Както тръгват ято по дирято и птиците да дирят своя юг. Обгорели, весели и здрави, връщаме се ние пак. С Богом изумрудени ливади, с Богом златен черноморски бряг. Наше училищно мило звънче, есене, есен е вече, слитнали жерави с бяла мъгла. Радостно викат децата навън, лей като ручейче, сребърен звън, че за големи дела и мечти класните ни стаи отварят врати. Вярвам, че заедно с вас ще изградим и тази година един добър екип, за да можем заедно да работим в името на по-добро образование на нашите деца, в името на бъдещето на това наше богатство. Защото, както всички знаем, децата са най-ценното нещо, което имаме. Затова всичките ни грижи трябва да са обърнати към тях. Уважаеми колеги, вие за поредна година посрещате този празничен ден с много вълнение. Ние всички сме избрали сами и носим кръста на учителската професия. Да се справяме бързо с новостите, да се адаптираме към промените, да работим умело, усърдно и с много любов към тези малки слънчица. Сол Васил Левски откри тържествено новата учебна година и за по-големите си ученици. Общо 1145 са възпитаниците на Карловската гимназия. Директорката Мариана Манчева се обърна към тях с думите. И съм сигурна, че ще станете по-силни, по-мудри и ще се по-уверени в себе си. Всяка година казвам, че се гордея с нашите ученици. И това не са само думи. Аз се гордея с вас, защото вашите резултати ми дават основание за това. Защото всяка година вие и тези преди вас, и съм сигурна, че тези, които ще дойдат след вас, достойно ще носят името на великия апостол на българската свобода, на святия патрон на нашето училище на Селес. Защото като него знам, че ще правите всичко не само за себе си, но и за страната си, за отечеството си. Но до тогава, докато дойде време за вашите велики дела, вие ще правите своите малки велики дела тук в училище. И ние се радваме на тях. И всяка година наистина съм щастлива от постиженията ви. Не само от резултатите от миналата година съм щастлива. Щастлива съм от това, че за поредна година училището беше обявено от Общинска библиотека Карлово за най-четящото училище. Не съм се съмнявала в това, защото вие сте умни, интелигентни и устремени към повече знания и към повече успехи.
на тези, които прекрачват прага на това училище за пръв път. Просто искам да ги уверя, че те са направили правилния избор. И накрая искам да пожелая на всички да са живи и здрави, защото това е най-важното. А успеха зависи само единствено от вас. Карловската гимназия посреща новата учебна година с освежени класни стаи и ремонтирана сграда на бившия междуучилищен център. От миналата година я стопанисва училището. Там сме направили едни нови кабинети, много приятни за работа на децата. Обновени са санитарни възли в начален етап, а класните стаи, разбира се, всички са освежени. Надявам се децата да се чувстват изключително удобно и приятно в училище, защото в крайна сметка това е тяхната територия и те трябва да си я направят такава каквато искат, но ние ще се грижим за доброто им материалната база и за добрите условия на обучение и труд. Повече ученици ли посрещате в сравнение с миналата година? Да, повече ученици посрещаме в сравнение с миналата година, защото тази година направихме отново 5 паралелки в първи клас, което показва, нали, че училището ни е предпочитано от родителите. Колко нови паралелки в първи клас откривате? Една. С една повече? Да, 5. Бяха 4. Да, последните 2 години са 5, нали, миналата година и тази година са 5, но факт е, че имаме пълен прием след 7-ми клас, в 8-ми клас са пълни паралелките. Една паралелка общообразователна в 8-ми клас тая година имаме. Паралелките ни в гимназиална степен също се запълват, идват ученици от други училища. И това изключително много ме радва, защото когато училището е пълно, когато има деца, тогава всичко е наред. Учителите ги има, децата ги има, значи можем да работим от днес. Този голям интерес, наложи ли се да връщате ученици обаче? Да. За съжаление се наложи да връщаме ученици, тъй като в крайна сметка материалната база е ограничена. Не можем да приемем всички ученици, пък и не е редно да приемем всички ученици на града, защото има и други училища и съм сигурна, че те предлагат не по-малко добри условия, отколкото ние.